Аз съм Маги Неткова. Аз съм Дамян. Франческо Пирони. Аз съм Митко. Това съм Сара. Цветкова. Владо съм. Хората. Много ме приятно. Казваш? Господин продуцент. Аз съм Бомбони. Добре, бомбони. Имаме видео на Маги Неткова на песента Чакам. Уча сценография в надпис последна година. Какво става, Митко? С какво се занимаваш ти? Свиря на контрабас. За Така. първи път. Добре се справяш. Добре. Какво правиш тук? Да. Франческо ми викат. Да. Сега вие може да си представите, нали, откъде идва моят прекор. Какъв ти си главният човек? Аз съм главният човек е Влади. Точно така, представи се. Помагам с светлият. Какво правиш тук? Помагам. И Ти си човек. снимаме видеоклип сега на новата песен Чакам. Човече.